Здравейте, сфраки! Вие сте със седмичното издание на подкаста ни Сфракаст. Днес имаме нов гост, който ще бъде в последствие и водещ, може би, на някои от предаванията. Влади Ангелов от Русе, който живее във Варна. Здравей, Влади! Добър вечер на всички! Кажи малко повече за себе си, как стана фен на Нюкасъл и как се разви твоята фенщина общо взето. Бил ли си в Англия на матч? За мен накратко, на 31 години съм, родом от Русе, живея във Варна от 14 години. Как стана фен на Нюкасъл? Много просто. Господин Алан Ширър в бенефиса на Христо Стоичков вкара страхотен гол. И тогава бях на 10, питах баща ми, тате, кой е този? Той им каза, ми, Алан Ширър, нали? Много добър нападател, къде играе? Тогава знаех само Манчестър Юнайтед в Англия. Нали, питах, Манчестър Юнайтед ли той? Не, не, Нюкасъл, те не са лош отбор, ама били са на времето много така добри. При няколко години викам, е, добре, добре, ще си ги следя. Почнах така да си ги следя. Вече, може би, като станах малко по-голям, така 11-12 клас, така по-сериозно почнах да следя нещата. И реално погледнато съм много така кипящ фен от вече 10-12 години общо взето. В Англия съм бил на 3 мача през 2015-та ли бяха, Саша, или 16-та? Че вече и на мен ми се добре. На 2 бяхме заедно. 15-та май беше първи. Да кажем 15-та. Бяхме с Сашто и после той май не беше с нас, но да. Значи бяха мачовете с Челси 2-2, Суонзи 3-0. Беше рождения ден на Рафа Бенитес, после равенство с Ман Сити 1-1, когато Агуеро вкарал засада. Реално бях точно на линията на засадата, ама нямаше вар тогава, за съжаление. И като цяло тежко преживявам всеки един мач, който гледам, ама то това е фешната в края на краищата. Така че да, има, слагам си очилата от време на време, така фенските, но опитвам се да бъде... Фенските или розовите, защото в последно време... Извинявай, ще прекъснахме. В последно време се различават фенските и розовите очила. Нещо не са розови фенските очила. Ами... Изобщо даже. Но да. Влади е известен с така добрите си познания за историята и статистически така помни разни неща. С което аз не мога да се похваля, така че мога ми задаваш въпроси кога сме били... Нещо друго, но не и коя година сме били в Англия. Която и да е година. Да, Челси матча беше 2-2, помня го това нещо, но коя година убиме. Мисля, че беше и 15-та и аз съм. Ми добре, Саша, е тогава към тебе въпроса е сравнително по-скорошен. С кой играхме последно и какви са впечатленията ти от матча в събота? Ами, не знам дали всички фанове на Newcastle United са обърнали внимание, че последният матч на отбора беше срещу така стария познайник Манчестър Юнайтед. Така съперник едно време за изпуснатата титла, така съперник до ден днешен за прякора Юнайтед и какво ли още не. Въобще дразнител, един от малкото отбори, които мачовете срещу които се чака с нетърпение. Те сигурно не чакат нашия матч с нетърпение, но ние си ги чакаме тях. Някак си имаме тръпка. Та, колкото и да чакаме матч с нетърпение, оказа се, че така, и преди матча някакъв слаб Манчестър Юнайтед, дето той ги бие, оня ги бие, сами си вкарват голове. Така, видя се, че има сериозна разлика между стойността на двата отбора. Миналата година сме били почти същия отбор, може би, с почти същия отбор или с някакви малки промени. Така, гръбнака на отбора може да ни е почти същ, но се казва, че всичко е динамично, всичко се променя и нашия отбор някак си не наваксва. Когато се получават някакви излизани от форма така, или нещо, което трябва да се подсили отбора, нали, по някакви линии, се оказва, че ние сме поизостанали. Да, имаме Уилсън, който от време на време вкарва и на който му се надяваме, но човека, когато не получава подкрепа, не може да свърши никаква работа. Стив Брус излезе сравнително предпазливо
в този матч. И всичко някакси вървеше, що годе добре. До това, което няма да разказвам матча, естествено ще кажа това, което ми направило впечатление. Чисто психологически, когато нещата тръгнаха на зле, нямаше лидер на терена, който някакси да обедини играчите, да викне да скръсне с зъби, да видим екшен малко, да се дадем не без бой, в смисъл, няколко кръв, капки кръв да пуснем. Докато също така, вече чисто футболно се забеляза, че имаме няколко критични позиции, на които нямаме футболисти, и контузията на Хейден всъщност обърна матча според мен. За мен това е най-ключовия момент. Абсолютно, да. Хейден. Оказва се, че няма заместник. Конкретно в матча нямаше централен полузащитник. По принцип не смятам, че има някой в състава, разширен състав на Стивбрус, който може да замести Хейден. Няма човек, който да може толкова енергично да отнема топката в тази, така, тази част на терена, пък и да я подаде, що годе прилично, с прилична успеваемост така, около себе си. Дуета Хейден и Джон Джо Шелви сякаш върши голяма част от своята работа. Един я отнема, другия помага и изнася топката най-вече. Това, не са и много подавачите в Нюкасъл. Но там насетне по едното крило Максимен се опитваше да игра играта, която най-си му харесва, да може да със скорост, с дрибъл, нали, да създаде някаква опасност, но по някой път му хрумваше абсолютно сам да свърши цялата работа. Съответно, доста брак, нали, отнети топки, на него му отнеха топки. И някакси се изгуби в матча. Накрая вече почти не играеше. Плана на Брус, според мен, беше много приличен и сме го виждали друг път. Устискваме някъде до към 70-та минута, и ако до тогава нещата върват равен или малко водиме, сменяме Максимени, който е от другата страна по крилото. В случая Джоа Линтън, между другото, обърна внимание, Джоа Линтън, разбрахме по едно време, че играе на дясното крило. Беше много зле мчето. Брус сменя Максимени, в случая Джоа Линтън, с Фрейзър и Елмирон, и в края на матча има скорост за контратака и въобще някаква свежа сила, която да упражнява някакъв натиск, може би, към противника. Тук обаче всичко заради контузията на Хейден, заради висящата контузия на Карл Дарло, който всеки момент чакахме да излезе, дали ще остане до края на матча, беше под въпрос. Някакси това попречи адекватно да се реагира и резултата малко бързо стана твърде голям, нали? Всъщност, статистически погледнато е логичен резултат. Адски много шутове понесохме, адски много... Така... Направихме Манчестър Юнайтед да изглежда като много голям отбор. А пък смятам, че с малко повече битка и агресия и тичкане и малко късмет, можеше даже да завършим наравно или да вземем матча. Така да, някакси неприятното чувство остана. Близо бяхме. 86-та минута все пак вкараха втория си гол. Но после пък, 3 дни по-късно, и те се погрижиха, както каза мечката, и ние да се почувстваме добре, да знаем, че дори без Арабина сме на едно ниво с ПСЖ. Така че да сложим отново някакъв тип розови очила. Аз мисля, че позитива в крайна сметка при падане на ранен гол от наша страна винаги срещу топ отборите, почти винаги се развиват мачовете така в близкото минало. Така че мисля, че тези 86 минути с ситуациите на висящата контузия, както каза ти, попречи много на смените. Надявам се, че това е била причината, заради която Брус не предприе по-ранна смяна. Било то дори и с втората смяна на Фрейзър с Джо Елингтън. Максимен тотално се беше изгубил второто полувреме, според мен, и общо взето. Дай само да вметна смяната на Хейден с Шер, която наглед изглежда нормална, защото Шер бил играл на тази позиция. Всъщност станахме свидетели на централен защитник, който си играе извън позицията, който тича да се ступа с някой, обаче всъщност не е такава играта в тази част от терена.
нали, централният защитник хубаво си преценява единоборствата, децентрирани или нещо от сорта, да, но то е едно ключово. Докато тук има едно вилнеене напред-назад, покриване на периметър и от време на време единоборства, което Шер е бавен. И фактически адски много загубихме с тази контузия. Абсолютно, абсолютно. Това беше основният момент. Най-хубавото в мача за мен беше, извинявай, ще прекъснах, че Дарло спаси дуспата на Бруно. Та, дуспа. Що за дуспа, не знам. Аз бях на път да се откажа да гледам футбол повече. Ние първоначално същото си казахме с Влади, след това даже възникна спор, кой точно от двамата Джамали прави дуспата, защото за мен остава... Да, един бута и другия настъпва. Обаче по време на контакти Тоня сам си пада, защото се накланя да ритне топката, нали, на страни си я избива и някакси сам пада през цялото време. Не съм убеден, че това настъпването по глезена срутва 1,80 човек, нали, на земята. Общо, ето за мен го дърпаше Джамал Ласелс, се го дърпаше по рамото и той беше тръгнал да беше разбалансиран и тръгнал да пада още преди контакта с Люис. Влади, ти на какво мнение си за дуспата и като цяло за мача? Според мен дуспа като удар към противника има. То е ясно, то се вижда на повторението, но просто това е следствие от друго нещо, губене на баланс. Реално той вече бута топката на страни, между трима е, няма къде да избяга. Сега, ключовия момент е, че той бута топката на страни, т.е. далеч от вратата. Да, и това нещо за мен не трябва да се осъжда като нарушение, защото ако той бута топката навътре, добре, съгласен съм, но той бяга на страни. Реално топката отива в отречната страна. Отдалечава се от вратата. И е вече много спорно, но и да има и да няма, Дарло спаси дуспата си. Но въпросът е, което вежда до загубата на баланса, защото според мен баланса беше загубен заради наместа на Джамал Ласелс горе. Както каза и коментатора, и първоначално му се изсмяхме, ама после на повторението се вижда, че Ласелс си го държи за раунд. Абсолютно. Факт се го държи. Другото, което е Рашфорд, тогава много набързо, много рязко тръгна и тази скупчина от хора, която се получи, той просто нямаше къде да избяга. Да, това да. Вече, нали, пускайки се наляво и надясно, позагуби баланс. Колкото и технично добър да е Рашфорд, а той не е много добър футболист, спор няма, нали, той ще загуби баланс. И, нали, определено капитана Джамал Ласелс, съжалявам, който за мен в началото на сезона безобщо не показва лидерските си качества, които показваше преди, да кажем, 2 години. Така наруши баланса му и доведе до... От него почна цялата работа. От него почна ситуацията, да. Ами, добре, така или иначе... какво каза Саша, извиня? Стига за тази дуспа, стига за този матч. Малко повече ни вкараха накрая за 4 минути, плюс добавеното ни вкараха 3 гола. Можеше и без тях. Но все тая, сега набързо ще преминем през... частта от преданието, в което ще изтеглим томбола за награда бутилка вино. Виното Пики Макпай, Совиньон Блан. Тя ще отиде при един от вас, членовете на Ньюкасъл, които са се регистрирали от втората част на септември, от 16 септември на там. Сашто е подготвен с купата с имената на всички нови членове, които са се регистрирали след втората част на септември и сега ще изтеглим томбулата. Да, само да кажа, че все още не са ни купили арабите и затова ползваме примитивни методи за тегляне на томбула. Ето, надявам се, че това са листчета, които някой днес се е отделил време да изреже, да напише. Сега ги разбъркваме, ето така. Не, нали? Сега гледам към тавана. Има ли как да се види, че не гледам? Ето, гледам насам и стеглям едно лище. Така, сега за да не изчезне лището, трябва да... Чакай да не правя фокуси. Но е така да се вижда лището. Бъди като Джани и Фантино, когато са тези жребия. Така, Мирослав Иванов от София. Мирослав Иванов от София. Честито още един път да покажем. Мирослав Иванов печели бутилка вино марка Пики Макпай, тематично избрано от нас.
То ще пристигне в близката седмица, заедно с артикулите на фенклуба, подаръци за на всички наши регистрирани членове тази година, които може да очакваме, да очаквате през следващата седмица. Допълнително ще получите от нас разяснения как точно може да си ги получите, ако сте от по-малки населени места. И така, толкова за томбота. Честито на Миро. Първия, мисля, че Адриан... Кой беше първия печеливш? Адриан Топалски. Да, да, мисля, че Адриан Топалски и аз, да. Чака си виното. Моля? Чака си виното, момчето. Да, да, да. Вината и както и за Андрей ще пристигнат заедно с артикулите в рамките на следващата седмица. Така, и преминаваме към последната част от нашето днешно предаване. Това е гостуването на Wolverhampton и очакванията ни за него. Влади, започни ти. Какво мислиш, че ни очаква следващия кръг? Изключително, изключително тежък матч. Аз не случайно гледах матча срещу Лийдс в понеделник на Wolverhampton и се всяка година стават все по-добър и по-добър отбор. Наистина, честно казано, доста симпатичен отбор. Изключително много се борят, много добре държат топката. Нали, лафа малката Португалия наистина им залепва, както се казва. Залепва им като резервния им екип. Залепва. Абсолютно като резервния екип. Едно към едно е положението. Изключително силов и в същото време техничен отбор. Много добре окомплектован. И ще бъде изключително трудно. Доколкото се спомням, ние имаме за последните си 6 мечи, мисля, че имаме една победа само. И тя беше в чемпионшип, ако не се лъжа. В премиершип, в историята на премиершип, което от 97 година имаме мачове с Wolverhampton, имаме 10 мача, които са две победи за Ньюкасъл, една загуба, 7 хикса. Всичките 10 мача са с голове в двете врати. 7-те хикса са един на един. Значи, мисля, че е ясен залога какъв ще е в неделя. Миналата година сме играли два мача миналия сезон. Не знам дали знаете, и двата завършиха един на един. Да, абсолютно. По-миналия един на един и един на два, нали така? И даже един ще завърши един на един, ако не беше онзи гол на автогол, всъщност мисля, че беше на Йозеф Перес. Да, автогол, да, това беше загубата. Което беше, да. Но какво направиш? Моите очаквания са за абсолютен голф матч. Голове ще има в двете врати. Но определено съм притеснен дали ще успеем да изкопчим нещо повече, защото просто те са изключително добър отбор. Те не участват в УЕФА тази година, което означава, че ще бъдат напълно концентрирани на домашната сцена. И със сигурност ще търсят още по-добри резултати от предходната. Те два пъти поред завършваха седми, ако не се лъжа. И ще бъде наистина много трудно. Много зависи от това какви са контузиите на Хейдън, както Сашо каза, и на Дарлоу. Сега, доколкото чета, Дарлоу ще успее да се възстанови. За Хейдън още нещата са под въпрос. И съответно, какво ще правим, ако Хейдън не играе, защото ще бъде изключително трудно. Определено ще бъде много трудно без него. Той е изключително сърцат и важен играч за отбора. И не знам кой ще успее да го покрие. И много важно е защитата. В случая Федерико Фернандес добре се справи с Раул Хименес, който за мен е в топ-3 на нападателите във Висшата лига. Изключителен играч. Изключителен играч. Удар с глава, удар с крака, позициониране, дрибъл. Страхотен е, но успеем да го опазим. Това е човек, от когото най-много се притеснявам. Останалите добри футболисти са. Но... Стигат ли топки до него? Да, той е много класен и може да причини много щети на нашия отбор. Аз това, от което аз най-много се притеснявам, е Адама Траоре, ако почне титуляр, какво ще направи на Люис и дали ще има там... Няма за там, да ти кажа честно. Нямаш? Нямам, да. Значи от началото на сезона Адама Траоре го гледах го и за Испания. Лично на мен не ми харесва този футболист. Лично на мен не ми харесва. Разчитам много на най-елементарния финт в футбола,
бутане на топката настрани и бягане с мощ. А Джамал Луис, ако така изгледа два записа, три от неговите мачове, той също е бърз от бърз. Смятам, че ще успее да, го, да се справи с него. Дано, дано. Той така или иначе не е ясно дали ще е титуляр, защото в последните мачове не започва, но на домакинство и то срещу нас, като очаквани, нали, отбор, който може да допусне повече голови, да даде по-малко отпор в атака, може би ще започне титуляр. Саши, ти какво ще кажеш за очакването от нашия отбор и в частност малкия Адама, както му викат Сен Максимен? Ами да, дано и той е здрав. Сега, тук вариантите естествено не са малко, но всичко така, можем да ограничим най-вероятните решения на менеджерите и събитията последния начин. Този португалец с някакво свято име беше, как беше, Спирито Санто. Той е доста така... няколко... сменя тактиката. Че, чух се каква сложна дума да измисля за това нещо. Например, срещу Ман Сити е наситил халфовата линия, което не му е помогнало особено. Все пак матча се е решил с... така с малко... Не с малко гола. Че забрах. Май падат само 2 на 1. 2 на 1. Добре си изиграха матча там. Но пък са паднали 4 на 0 от Уест Хем, което го давам на, просто на късмет в този момент за играчите на Уест Хем. Състава на Уверхемтън. Единствените 4 човека, които са изиграли абсолютно всички матчове, всички минути без смяна, това са 3 централни защитници и вратар. Всички други по един или друг повод са изиграли по-малко минути, което означава, че има ротация в състава и при положение, че няма насищане на мачове с купи и евротурнири, може би се търси, нали, някаква уникална сплав и спойка с новите футболисти, които пристигат, които са пристигнали. Това просто като една идея. А друго, че със сигурност ще излезе атакуващо срещу нас, което в подобни матчове играят нещо като 3-4-3 с притежание, че притежават топката доста повече от нас, някъде близо 70%, убеден съм, просто тия са доста технични. Това, с което ние можем да им се противопоставим, са единоборствата и скорост на контратака, някаква скорост към защитата, където всъщност дори и центрирания, сега като се замисля, не са им добри статистиките при обирания на високи токи. Както и да е. Въпреки, че централните им защити са доста високи, между другото. Допускат си те престатични. Не им е силата, защото не са отбор, който... Като каза статични, ние сме един от малкото отбори, които няма отбелязан гол в статично положение. Повече от половината ни голове са вкарани от игра. Докато има отбори, които експлоатират доста добре статичните положения, но ние не сме от тях. Така, Максимен, ако е наред, дано не играе Джо Елинтън отново, защото нито може да му намерим позицията, нито върши работа, където да го сложим. Нещо да си погледа малко детенцето, докато поотрасне, и после да се опита да се включи пак. Пак в германското първенство, може би? Примерно. На място на Хейден, ако е здрав, ще играе един от братята Лонгстаф, според мен. Това е най-приближащия се футболист, нали, към тази позиция. А Хендрик като промяна на позиция допускаме ли? Ама гледай сега, след Хейден, ако трябва да избирам, нали, в никакъв случай няма да избера Шер. Нали. Бих сложил и Фрейзър там. Поне да тича да не им разрешава да си правят някакви чудеси, нали, да има някаква агресия, да има някаква енергия, нали, в тази позиция. Хендрик е, извиня, ще прекъснах, но Хендрик е играл дефанзивен халф за Бърли също. Да, възможно. Много би ми харесало това нещо. Не съм го виждал, но подозирам, че ще ми хареса. Да, именно защото братята Лонгстаф от време на време някакси се изолират, изоставят си нещата.
И така да, очаквам труден мач, но мисля, че можем да вземем нещо. Дано, дано. Ами, кажете си прогнозите тогава, Влади, прогноз за мача. Точен резултат. 1-1. 1-1, добре. Саши, ти? Залагаме сигурно. Ох, не знам, много очевидно това 1-1. Аз пък ще кажа 3-1 за Ньюкасъл. Не, за първ път няма да има гол в едната врата. 3-0 за Ньюкасъл. Добре, аз като принципно славящ се с розовите очила, този път ги свалям и казвам 3-0 за Увърхемптън. И надявам се, че ще имаме гол, но чисто така безпристрастната ми прогноза клони към тежък резултат за нас този път. Просто за... И какво ще кажеш на фентази маниаците? Не избирайте никой. На фентази маниаците точно натам преминаваме и съвсем набързо. Влади Ангел все пак е водача в нашата лига до момента. Сега в момент 344 точки има той за първите 5 кръга. И в момента гледам отбора му. Той от Уверхемптън има Саис. И от Ньюкасъл има Уилсън и Сен Максимен, което по принцип се води като така наречения калижън в фентази средите. Има нападателите на единия отбор и защитните от другия отбор. Влади, набързо, мислиш ли да правиш промени по точно тази част на състава си? Мислиш ли да оставяш на скамейката някои от нашите офанзивни играчи? И кои от общо от двата отбора очакваш да донесат точки? Най-много. Ами, за съжаление, ако ще махам някого, бих махнал Максимен. Защото първо, Уилсън бие дуспите, Ньюкасъл. Второ, Саис го гледах специално него срещу Лийдс. Той игра ляв халфбек. И се справи много добре. И имаше много, много един въпрос. Даже вкара гол, който беше... Отменен, за съжаление. Да, за фентази маняците. Но като цяло смятам Максимен да го сложа на пейката и просто да рискувам малко с Саисила съм. А подсилване... Надявам се, че няма да ми изиграва. Подсилване с... Моля? Евентуален... Обмисляш ли подсилване с евентуален офанзивен техен футболист в лицето на Нето, Поденс или Хименес? Този кръг не. Този кръг не, защото имам Ван Дайк, за съжаление. И там е наложително. И Мат Дохарти, които за Ван Дайк е ясно. Но също смятам да махна един защитник и да наблегна повече на халфа. Да, добре. Ми пожелавам ти да успееш да задържиш максимално много кръгове водачеството в нашата FPL лига и ако можеш да спечелиш и други лиги на по-широко ниво, с по... така състезателна аудитория. От моето FPL аз имах Дохарти, продавах го, купих си Килман от Увърхемптън, имам и Хименес и общо взето може би прогнозата ми е обвързана с фентази отбора този път, но надявам се наистина вътре в сърцето си винаги чакам ние да вкарваме и да побеждаваме, така че мозъка говори едно, но сърцето винаги друго. Ами това беше всичко от нас за този път. В следващите издания ще се въртим вече тримата като водещи в различни комбинации с различни гости, представители на нашия фенклуб, както и на фенклубове от отборите, срещу които играем. И надяваме се, че ще бъде интересно и за напред. Чао от мен! Чао и от мен! Чао!